Здравейте, хора! Днеска ще играем на Goat Simulator. И също така, хора, рожденият ми ден е на 28 юли. След около седмица или две. И за рождения ми ден ще получа Goat Simulator 3. Няма да мога да снимам, защото ще получа Nintendo на една таблета ми. И сега нека да започваме. Отиваме при Goat Live. Мисля, че играта е без реклами, защото не съм получавал реклами, като пусна Goat Live. Така че нека да почваме, I guess. Бра! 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 Хора? То какво прави? Ще го оставя да си почива. Да. Да го оставим. Дай малко да намаля, за да мога хубаво да ме чувате. Е така. Така. Бегайте, хора, аз съм... Главата ми. Бъгнах ми е таз. Хота. Не бегай, ма. Вандализъм. Сега. Кой е друг? О, не, колата идва. Бате, тая игра не е нормална. То ще се почива там. Дай. Сега ми трябва да ми съпери, защото му помогна. Да си лежи там. Нека да видим какво още можем да правим. Главата ми. Доларче е за мен. Как да го взема? С езика. Ой, взех стола. Взех ли го? Не. Дай ми доларчето. Не мога го хвана. Лик вегато. Лик мони. Взех ли го? Взех ми доларчето. Доларче. О, има гигантска пързалка. Оставам доларчето да се седи там. То вече не става за нищо. Е заключено. Ще вляза. Разбивам вратите. Има вода. Няма вода. Ужас. Вот тази игра, хора, не е нормална. Хора, ще се опитам да сложа линк долу в описанието, ако някой не знае как да свали играта. Тя е напълно безплатна. Ще се качим, може да се качим по пързалката. Ще се пускаме и... Те чу, тази игра не е нормална. Пак го казвам, това наистина не е. Да видим какви други герои имаме. Ой, аз съм жираф. Това ще е вече ненормално. Може... Може да се качим по стълбите, защото сме жираф. Главата ми! Пате, какво става с главата ми? Какво става? Ужас! Хора, какво става с главата ми? Не! Не! Окей, това беше трагично.
Ела, тук ще е много. Вместо да оцеля, аз се прибих. Хедшот. Ще улижа. Това е хляба? Не. Айде, защо не мога? Ама не стената. Айде да бягаме с женята. Бат, тази игра, пак казвам, не е нормално. Майстори! Марвин Макдоналд. Къде е? Ела тук ще разваля колата. Айде бусни ма бе, тъпо кола. Бусни ма. Шо ни ма бусна? Тук може би ще ма бусна. Бусни ма. Пак ли? Ето тук. Ето. Ти мен ли ще пешкиш, бе? Не мога да урара. Пате, тая кола е ужасно. Може да се тръгна. Това е кулата на овцете. Дай да влезем. Ма няма да можем, защото не съм голд. Дай да станем голд и да се изкатерим. Ма то трябва да сме много. Контролите са евакти. Защо са толкова? Ма защо са толкова? Трябва така. Внимателно. Главата ми в момента полудява. Да се изкачиме догоре. Това има на третият етаж. Езикът ми. Да видиме. Нищо ли няма? Играта. Не виждам. Кой вика? Това чухте ли го? И сега. Можем ли да се качим? Не! Паднах! Оле, бате, тая коза е полудява. Оу! Бомба! Бомбастик! Не! Оле, хора, това не е нормално. Оле, боже! На трамплина! Омага! Не! Не оцелях. Трябва да се качим една отгоре с трамплина. Ама защо? Почти не стигнахме. Да стигнахме. Не, защо? Але, брат. Хора, как ще стане тук нещо? За този трамплин, какво мога да направя? Нищо. Като да отивам на другия. Окей. Бат. Пате, хора. Тая игра става твърде шантава. Ето го буса, дет ма блъсна 20 пъти. Ще се отмъстя. Хора, това не... Не, приказах. Окей, хора, това видео стана твърде шантово. Благодаря, че гледахте и чао. Оле, боже.